Здравейте! Този урок е на тема свойства на материалите. Всеки ден използваме най-различни предмети. Всеки от тях е изработен от определен материал. Материалите са веществата, които човек използва в ежедневието си. Например, столът може да бъде изработен от различни материали като дърво, желязо и пластмаса. Материалите имат различни свойства, по които се отличават. Те могат да бъдат вкус, цвят, прозрачност, твърдост, здравина и крехкост. Вкусът може да бъде сладък, каквато е захарта, солен, като солта, кисел, като лимона, горчив, какъвто е грейпфрута, и лютив, като черния пипер. Цветът също може да бъде различен. Например, един молив може да бъде червен, син и жълт. Има материали, които са прозрачни и можем да виждаме през тях. Пример за това е стъклото, което се използва за изработване на прозорци. Други материали имат свойството твърдост. Те трудно могат да се надраскат, смачкат или пробият. Такива са диамантите. От тях се изработват бижута. Някои материали са по-здрави от други. Те трудно се чупят, късат и разрушават. Такива са камъните и някои метали. Например, каменната къща има по-голяма здравина от дървената къща. Тези материали, които имат свойството крехкост, се чупят лесно. Такова е стъклото. Нека да определим какви свойства имат лимоновият сок и стоманата. Лимоновият сок има кисел вкус. Цветът му е жълт. Не е прозрачен. Не притежава свойствата твърдост, здравина и крехкост. Стоманата е метал. Той е сребрист на цвят, като не е прозрачен. Твърд е и притежава свойството здравина. Не е крехък. Нека да обобщим. Материалите са веществата, които човек използва в ежедневието си. Техните свойства са вкус, цвят, прозрачност, твърдост, здравина, крехкост. Ако огледаме внимателно предметите около нас, можем веднага да разпознаем някои от свойствата на веществата, от които те са изградени. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци!